Аз съм Христо Димитров и заедно с вас и уникалните ми гости ще търсим истината за живота. Едно предаване без аутокю, без предварително подготвени въпроси и без предразсъдъци. Едно предаване, за което се подготвя в 50 години. Бог да ни е на помощ. Здравейте, скъпи приятели, на предаването в търсене на истината по национална телевизия BG+. Знам, че очаквате интересен гост, защото това е смисъла на нашето предаване. Да каним гости, които или притежават някакви много интересни знания, или притежават подобни умения, или някаква невероятна житейска съдба, или са преживяли нещо, което никой друг не е преживял. Аз мисля, че днешният ни гост отговаря на почти всички тези изисквания, особено на последното. Защото той човек е преживял нещо, което много малко хора в света и в България, не знам дали може би има още един случай, за който знам, сигурно има и повече, са преживели подобни неща. Няма да ви кажа какво е това нещо, защото искам да провокирам интерес и да ви задържа пред екраните, но ви казвам, че наистина нещо феноменално. Защо той го е преживял? С какво е помогнал на него? Може ли това нещо да помогне на вас? Ще разберете след малко. А сега искам да кажа добре дошъл в нашото студио на психолога Станислав Тодоров. Здравей и добре дошъл. Здравей, Христо. Казах, че си психолог вече, но да. Кажи няколко думи за теб. Не съм те поканил заради това, че си психолог. Аз заради друго нещо. Аз всъщност мога да се повторя за по отношение на психолога, че към настоящия момент много хора са психолози. Да. Особено актуална всички специалност. Всички сме психолози. Всъщност всички сме психолози. Някои с образование, някои много добри без образование, без да имат диплома за това нещо. Най-добрите психолози, според мен, са нашите баби и дядовци. Поради големия им опит, който имат. Преди да влезем в темата, практикуваш ли е тая психология? Разбрах, че подготвяш книга, пишеш някакви неща. В каква сфера? Хората, ако проявят интерес към теб, как могат да ти открият? Защото съм сигурен, че... В сферата на личностното изследване, изследването на идентичността, на това, което е добро в нас. Да. На така наречените добродетели. Тук може да направя веднага една отметка към златната среда, която ти споменаваш в теория за алтернативната зала. Теория за алтернативната зала. Всъщност, златната среда е идея, която Аристотел въвежда за добродетелите, че те се намират между своята противоположност и своята прекомерност. Това е идеята за златната среда. И добродетелта е добродетел, когато е максимално отдалечена както от прекаляването, така и от противоположността си. Тъй, обаче аз не съм срещал до сега човек, който да се стреми към златната среда. Всичките се стремят към върха, към Еверест, ако може. Не съм видял някой алпинист да каже, аз искам да изкача някой връх до 3000 метра и повече. Никакви върхове няма. Всеки иска, изкачих сега 3000, ай сега 4, ай сега 5, ай сега 6. Да, и да. Накрая докато умре. Има уникална история за един алпинист, Гьоран Кроп. Така? Споменавайки алпинист, веднага се сещам за него. 95-та. Каква народност е той, Гьоран? Швед. Швед, да. Той предприема едно пътуване, защото неговото е цяло пътешествие. Да. От Швеция целта му е да изкачи Еверест, да. Носейки цялото си оборудване. Аха, да, цялото, да няма шерпи, да няма. С колело. Много интересна историята. Да. И как завършва? Тя има два завършика. Да. И двата са много силни. Да. Стига до там без шерпи, без кислород, предприема изкачване, мисля, че в началото на май 96-та. Това е една от най-тежките години по отношение на изкачването на Еверест. И познай, той е отишъл до там, без да... С колелото. Да. Колелото е приспособено да може да носи над 100 кг багаж. Да. Стига до лагера сам, без никаква помощ. Идеята е всичко да го направи сам. Започва атака на върха, в смисъл от базовия лагер, да. Който е, без никаква помощ отново, без да ползва помощта на стълби, допълнителни въжета. Той си ги носи. Той ги е намерил
по пътя си преди това. Да, като мен, моя девиз. Ами да. Да, тръгвам да изкашам Еверест, с мъжете ще ги намеря по пътя. Това е, да, да. Да, това е закачката ми, която правя. Да, да. Това е много, много хубава историята му. Атакува върха сам, без ничия помощ, на 90 и няколко метра преди върха, той спира и се връща. Отказва се. Това се води за един от най-позитивните и добри откази, който човек прави. Близо три седмици след това. Защо се отказва? Много трудни условия. Там всеки метър е километър. Да. И той знае, че може да стигне на върха, но няма да може да се върне. Да. Отказва се и се връща. След три седмици отново атакува върха. И успява. Ами, аз знам подобен случай за друг връх. Сега обаче му забравих името, с полска експедиция. На 17 метра под върха, той стига до върха. На 17 метра той не знае, че е на 17 метра под върха. Той вижда над мен, казва, няма нищо. Сигурно съм на върха, защото духа много силен вятър. Те му казват, да, на върха си, слизай. Той слиза, посрещат го в Полша като герой, не знам с какво, обаче години по-късно, 5 години по-късно, един алпинист издава книга, мемуари, не? И в тази книга той прочита, че той не е бил на върха, а е бил на подвърх, на 17 метра подвърх. Да. Те са го излъгали, че е на върха, за да не си загуби живота, защото ако продължи да се качва още, където казваш, ще загуби живота. И той се връща. 20 години по-късно, той това нещо го гложди, отива и скача върха и умира. Там. Да, навръщане. Навръщане ето, умира връщането, вече. Нали? Връщането често да. е трудно. Даже може да го засегнем това в разговор. Мисълта ми е, че ето виж, тези хора и всички ние хората не се стремим към златната среда, а се стремим към рекорда. Стремим се към богатството, стремим се към славата. Да. Докато златната среда е, трябва да... Златната среда е концепция, която се отнася до добродетелта. Да кажем, смирението, скромността. Да, да, да. Тя е връх сам по себе си. От едната страна имаме самоунижението, от другата страна имаме крайната горделивост или арогантност. Върха е самото смирение. Аз пиша там, че когато обминеш оценка в теория за алтернативната загуба, която разбирам, че да, 14, почваш да влизаш в опасна... Точно в опасна... Така. Вярно да, ли е това? Да. Ами, четейки доста задълбочено, бих казал, книгата ти, а мисля, че е абсолютно вярно. Защото се губи представата за другите. Човек става прекалено егоцентричен и себичен, което мисля, че е голямата опасност. Тъй, че ето тук говорим за този така наред. Ето е златната среда. 10-12. Да. Максимум 14. Ако минеме, тогава ще претърпиме огромна алтернативна загуба. Да. Която алтернативна загуба, тя е за сметка не само на нас, но и на другите. Добре е това, което казвам, че ако в духовно отношение имаш висока оценка, тогава можеш да си позволиш да минеш граница 14, без да има голяма опасност, защото вече духовно си много изяснен. Така ли е според теб? Там има една друга опасност. И тя е така нареченото духовно его, което е много финно, да, невидимо, но то също съществува. Това е усещането за превъзходство. В духовно отношение. Духовно отношение. Да. Което е голяма опасност и бих казал, че един от най-големите капани. Да. Мислил ли си за това? Мислил съм. Да. Аз преди два дни имам някое друго откритие. Uh-huh. Понеже никога не съм разсъждал, аз разсъждавам за алтернативната загуба от гледна точка на успеха, от гледна точка на всякакви материални, наука и така нататък. Но никога не съм разглеждал алтернативната загуба от гледна точка на духовността. И примерно любовта. Значи за мен аз там твърдя, че една от съставните части на щастието е любовта, която е много важна. Да обичаш хората, да обичаш всичко, да искаш ли да се допълня в това отношение? Да. Любовта дори се явява централно в петте нравствени сили, които са най-силно корелиращи с понятието щастие. Това са надежда, жизнерадост, любов, интерес или любопитство, ентусиазъм. Да. Тези трите. И благодарност. Значи петте, отново ще ги повторя, са надежда, жизнерадост, любов,
любопитство. Да. Или любознание. Да. Както са децата. Да, да, да. И благодарност. Благодаря. Ето ти ги петте. Те са така наречените сили на характера, които са най-силно корелиращи. Най-взаимно свързани с щастието. Ако имаш две от тях, три от тях, ти изпитваш усещането, субективното усещане за удовлетворение, което ние наричаме щастие. Щастието е много хлъзгаво понятие. Да, точно така е. Аз за това съм си го формулирал. Иначе, аз също имах тези дни разсъждения по отношение на щастието. И ще ви споделя. Ами да, само искам да ти кажа, да довърша за любовта и да, това нещо, което е, ами то надеждата, то е свързано с мира, това, което аз, нали, твърдя. Надеждата е свързана с вярата. Ти като имаш вяра, имаш надежда. Като нямаш вяра, нямаш надежда. Общо взето, така си го обяснявам аз. Любовта дава любознанието, нали, това е любовта към знанието, към науката, нали, това е. Също е много важно, но аз там формулирам и свободата, нали? За любовта исках да ти кажа. Знаеш ли по какъв начин аз изследвам едно нещо? Умножавам го по абсолютно превъзходна степен. Както във физиката има идеално твърдо тяло, то не съществува, ама те пишат формули за него. Нали? Идеално твърдо тяло лети със седи кова си дума. То няма идеално твърдо тяло, но те така го разглеждат. И аз си представям най-висшата любов, която човек може да има. Човек, не Бог. Човешка, според мене е тази, която е между майка и дете. Така се представям, че това е най-висшата любов. Представи си да изпитваш, умножаваме по абсолютно превъзходно. Представи си да изпитваш такава любов към всички хора, както към твоето дете. Към всички деца, към всички мъже, към всички жени. Ти изпитваш така любов. Той не може да стане, ма ние си го представяме. Защо мислиш, че не може да стане? Ами, примерно, не знам. Не ти се е случвало. Ами, на мен не ми се е случвало. Това е така наречената безусловна любов. Точно или така. Или Божията любов. Божията любов. Описана като агапе. Точно така. Има още три. Да. Точно за нея говориш. Ти говориш за нея, за така, безусловната, за Божията точно любов. Точно така. И която ние можем да резонираме и да върнем. Ма затова аз казах, че говоря за човешката, не, защото никоя майка не може да обича всички деца, които не ги е виждала, толкова колкото... Сега. Само да кажа. Добре. Да довърша. Ако ти изпитваш такава любов, ми ти през цялото време ще плачеш. Защото през цялото време ще ти умират децата. Всяка втора секунда умира едно дете от глад. Всяка секунда умира дете. Тук позна за плаченето, ако изпитваш такава любов. През цялото време ти ще умреш от любов. Позна по отношение на плаченето. Но не за това, че някой умира, а защото и някой се ражда. Всяка секунда. Ами да, защото и той ще умре, нали, ако го гледаме от тази глента. Това е сигурно. Да. Обаче, ако имаш усещане, че смъртта не е край. Да, Да, аз съм разсъждал. Господ обича всички, той няма как да страда от това, че аз ще умра, защото аз отивам при него в вечността, нали? И така. Обаче, ако аз не искам да отида при него в вечността, ако аз го хуля и го мразя, аз съм безвъзвратно загубен за него. Той вече иска да ме спаси. Но аз казвам, не искам твоето спасение, не искам да имам контакт с теб, така. Кой изпитва тогава Господ? Защото той вече тогава съм загубен. Според християнството, нали? Тогава той би трябвало, аз не знам Господ дали изпитва чувства. Как може да се поставиш на мястото, което не познаваш? Не мога. Не мога. И няма как да го разбера. Пътувайки не сам, аз опитах да се поставя на твое място. И не можах, защото не те познавах. Трудно. Сега, като те опозная, малко по малко, може да заставам на твоето място. Ама трябва да върнеш старите килограми. За да станеш на мое място. Да дойдем на темата. Искаш ли? Виж, ти отвори много теми в момента. И те са силни теми. И ние можем да ги свържем. Можем да ги свържим, а може да направим и друго предание. Но сега се запознаваме с теб. Да, мой приятел Николай Тончев, нали, каза, стой човек, трябва да направиш предаване. Но... И на мен ми каза същото. Да, но... Сега ще ти задам въпроса. Задай ми. И след това ще направим една пауза и ще ми отговори след въпроса. Добре. Знам за теб, че си правил сух пост, който в случая е бил 11 дни без храна и без вода. Без една капчица вода. Ще ми разкажеш за това, след като направим една кратка пауза. С удоволствие.
с психолога Станислав Тодоров си говорим за нещата от живота и сега влизаме в темата за сухия пост. Аз съм правил 24 дни на плодове. Заради килограмите на времето. Правил съм сух пост 24 часа. Заради духовни изживявания. Идеята ми е било, когато го правя това нещо, да се моля за нещо. Нали? И затова отивам в гората. На 20-я час без вода, последния път като го правих, защото съм вече на 53 години, дотежа ми, не пих около 25 часа вода тогава, обаче ми е тежко и си как следващия път си го правя без храна и си пивам малко водичка, защото на 20-я час в много хубаво духовна форма бях, обаче когато ожеднях ми стана малко тегаво и молитвата ми вече не беше толкова силна. Но 11 дни, аз съм чел в училище, че на 4-я, 5-я ден ти като не пиеш вода, умираш. Така, на 3-я ден, 4-я, учихме, че умираш. Има една подробност. Той ако се яде. Да. Това нещо не е отбелязано. Няма го в скобите. Няма го между редовете. Аз също знаех това нещо. И дълги години не съм си помислил, че човек може да живее без да пие вода повече от 3 денонощия. Макар, че преди години и след това няколко пъти ми е разказвана от баба ми историята на нейния баща, дядо Георги, мой прадядо, много уважаван от целия ни род, който участва в Балканската война и е прострелян в гърдите. От дясната страна не е засегнато сърцето, раната към момента не причинява смъртта му, но е куршум, който е влезнал и е излезнал. Не открите на полето, не. И те са се чудили дали да го прибират, той е в съзнание. Или не, защото все пак прострелна рана, която от едната страна е много малка, но от другата страна отвора е бил огромен. То е разкъсване. Да. Но доктора, който е бил тогава, защото той така го е представил доктор. Ние не знаем дали е бил доктор, фелшер или просто човек, който разбира. Санитар може да е бил някакъв. Може. Той е казал така, ще го вземем. Младът е много силен. Има шанс да оцелее, ако слуша каквото му каже да прави. И му е казал така, ако искаш да живееш, няма да ядеш и пиеш, докато не ти кажа. Той е прибран в лазарета, полевата болница, която е била. Баба ми е разказвала, че около него са носили вода. Те не знаят кой трябва пие, кой не трябва пие. Обикновено на всички носят вода. Той е казвал не, докато доктора не му е казвал да пие. И това се е случило след 10-я ден. А бил ранен и имал кръвозагуба. Тогава не е имал кръвопреливание. Да. И оцелял. Аз не вярвах на баба ми. И казах, това не е вярно. Няма как да стане. Ама? Оказа се, че може да стане. Дори по собствена воля. Той в случая е послушал е доктора, който му е казал да не пие вода, докато не му каже. Разбира се, няма вариант да се храним, пък да не пием вода. Това е абсолютно противопоказано. Имам позната, която направи сух пост в Черна гора с руския там... Или Филонов, или Щенников. Филонов, да. Сергей Филонов. С Сергей Филонов. Но тя отива без подготовка. Да. На третия ден подивява за вода. Пие. Пие и някакъв сок от кокосово там такова. И след това прави още 5 дни и там 11 часа или колко, 5 дни и половина. Но така е, тя искала да направи това, което ти правиш 11 дни, но не успя да издържа, защото няма подготовка. И въобще не е спазила това. Искам да ми кажеш първо, защо ти го направи този сух пост. Аз ти казах, аз съм правил 24 часа заради духовно състояние. Да. Заради молитва. Моля се за нещо конкретно. Да. Нали? Ти защо го направи този пост и имаш ли резултат това, което ти искаш да постигнеш? Сам по себе си поста е практика. Да. Той не е цел. И това искам да го отбележа още в началото на обясненията за поста. Тоест ти не си го направил за да постигнеш някаква цел, защото... Сам по себе си той е практика. Да. Целта е заложена в заглавието на предаването ти. Да.
търсенето, да, на търсен какво? На истина, да, то винаги това е целта. Да. Може ли да бъде друга? Да. А тук частичната истина е, можем ли да го направим толкова продължително, повече от 9-10 дена, и какво ще изпитаме? Какво ще се случи? Ще оцелеем ли? В случая ще оцелее ли? Като какъв ще оцелея? Да, в... българската традиция разбрах от теб, че имало такъв тремиране, се наричало, да, това нещо. Така, българска, разкажи ми за тремирането. Българската традиция, защото си казахме, че сме от самото начало, да, българи, традицията е да се започват както коледните, така и великите пости с 3 дена абсолютен пост. Сух пост. Да, глад и жажда. Глад и жажда. И ако може и самовглъбение. Това би било добре, но това е за хората, които не са... Те са по-скоро в манастирите, в светите обители. Да, говоря за България. Е, да. Да, защото в светския живот е доста по-трудно. Имаме много примери от древността до днешни дни. Това, което аз правя, го правих в ежедневието си. В смисъл, не съм спирал това, с което ежедневните си дейности. Което... Чакай, как ходиш на работа и не пишеш отдали? Ами първите 2-3 дни е трудно. Първите 2-3 дни. Може би тук да ти обясна процесите. Дай да го разчепкаме. Процесите това. Да го разчепкаме. Да. Първо аз започнах с един ден, с едно ден на нощ. Така. Това и аз съм го правил, знам как си го правил. Запознавайки се, реших да увелича на 2 ден на нощ. След 2 седмици. Отново използвайки екадаши като център. Така. Защото препоръчва, че това са подходящите дни. Така. След още 2 седмици направих 3 дни. Така. След още 2 седмици направих още 3 дни. След като което... през това време ти си беше активен в твоите... Да. Да. Ако можем после в самите дни да обясним какво се случва. Така, да. Можем. Иначе като структура е един ден, 2 дни, през 2 седмици. 3 дни, отново 3 дни, 5 дни, 7 дни, връщане към 5 дни, 3 дни и 11 дни. С което се събират около 40... точно 40 денонощи, защото те не са само дни, те са и нощи. Да, да. Нощите... Аз разбрах, че много трудно може да спиш през това време, за тези, за 11 дни. На по-продължителните... Не може да по-продължителните, всъщност, сънят и като цяло се регулира много добре. Спиш много добре, много дълбок сън си. Има устройства, които го измерват. Съвременните часовници. Преди хората са знаели как спът, сега ако нямат устройство, не знаете как спът. Да. Как спът, ми чакай да видя. Тоест ти си спиш през това време. Смисъл, да, спа си. Да. Не е да не спа. Не, защото тази жена, за която ти споменах, каза, че не можела да спи, защото развила много висока температура, около 40-39 градуса или нещо такова. Тук е момента с подготовката. Да. Тя е била без подготовка. Тя по пътя си не е намерила въжета. Да, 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 да. Добре е да имаме въжета, които сме намерили по пътя си. А той пътя не е, понякога е, тръгвайки към Еверест, но той е дълъг. Той пътя може да е много дълъг и по пътя да намери много въжета. Реално аз от 2020 година промених начина си на хранене. Което означава, че по-лека храна, с по-малко местни продукти, по-малко животински продукти. Mm-hmm. Консумирал съм и сега консумирам, но в много по-малка степен. Да. Което води до едно изчистване. Така, като цяло. Да, това е нормално. Да. И теглото ми беше регулирано и към онзи момент. Реално 2020 година пандемията много ми помогна да влезна във форма. Да. Да. Някои хора излезнаха, други влезнаха. Пък на мен да напиша книга. На теб да напишеш книга. Да. Аз започнах да бягам 2020 година. Да. Преди това 20 години не съм бягал изобщо. Да. Започнах по-малко с сина ми и дъщеря ми. 200 метра, 300 метра, те ми се смееха. Да. Защото имам някои интервенции на колената. Да. И се предполагаше, че не мога да бягам. Но се оказа, че малко по-малко може. Може. И пробягах. Тогава промених начина си на хранене. И 2021, значи говорим за година и половина, по който съм се хранил много по-изчистено и много по, да го наречем със сегашните думи, здравословно. Здравословно, да. Тогава стартирах тези пости. Да. Като започнах с един, както ти казах, 2, 3, 3, 5, 7, 5, 3, 11. Защо? За да се подготвя за 11 дневни, за да може тялото да се зареди. Точно така ми обясниха, че така се правило. Да, това е подготовка. Това е път, който си носиш въжетата. Намираш ги по този път. Да, да. Ползвам, да. Защото ми хареса много това нещо. Да, да. Но ето ти един път, по който ти намираш своите въжета и ги взимаш. В противен случай е много рисково.
действително се развива вътрешна температура, то е усещането за вътрешна температура, за горене отвътре. Да, то направо всичко изгаря вътре. Обаче, аз не съм повишавал температурата телесната. Правил съм си изследвания, ги имам. Да. На 7-ми ден и на 10-ти ден. Веднъж на 7-дневния пост си направих сутрините изследвания, които всичко беше в много добри граници, изключая киселинността. Пикошната киселина се увеличава доста. Да. Но се регулира за 2 дни. След това? Да. Като почнеш да пиеш вода? Като почнеш да пиеш вода. Защото ти винаги започваш да пиеш вода, не започваш да се храниш. Да. Кога почваш да се храниш? След 12? Зависи. Ако си един ден може да почнеш да се храниш веднага. Ако си 2 дни, също, освен това тялото се натренирва. Да. То го чака. В първоначалните пости, които правих, аз отбелязах какво се случва. Това, което се случва е първите дни, при първите пости, при по-продължителните, които са в последствие, не се случва това нещо. Да. Тялото е свикнало. То е уникален, да. Уникална биохимическа лаборатория. И то го чака дори това нещо, защото е на изчистване. А първите дни, които са 2-3, които ти споменах, се усеща главоболие, което започва на втория ден. Това е детоксикацията. На третия, предполагам, че е също това, на третия отшумява. Да. Четвъртия и петия човек му идва прилив на енергия. На шестия и седмия още повече. Жаждата е най-силна на седмия ден. Ако някой ти каже, че този човек жаден вода не е пил, нали знаеш тази поговорка? Да. Всъщност, истината е, че истинската жажда е на седмия, осмия ден. И тук е моментът, който искам да спомена. След осмия ден жаждата почва да намалява. На деветия спира, на десетия няма, а на единайстия не ти се пие вода. И тогава трябва да се наложиш да пиеш вода. Стига, бе! Ти направо сега ме уби с това нещо. Повечето хора, за които съм чел, стигат до, когато го правят сами, стигат до 7 дни. Когато са водени в среда, каквато е контролираната среда, която прави Сергей Филонов, да. Тогава те стигат до 9 дни. Той не препоръчва повече от 9 дни. След своя опит с 11-дневния, мисля, че е прав. Значи има достатъчно наблюдение човека и медицинско образование също, което му помага. Защото на 9-я ден още ти се пие вода. А е важно да ти се пие вода. Представи си човек, който го прави сам, без да има никой до него. И на 10-я ден вече не му се пие на вода. В смисъл на 10-я спира, а на 11-я обратно. Не му се пие. Да. Да. И може да продължи да не пие. Може да продължи. И ще стане като това магари, да тък му го научихме да не яде и то умря. Тази моята позната, която е издържала там 5 дни, каза, че една българка в Черна гора е издържала 21 дни. И е изчезнал рак. Имала е рак и е изчезнал. Аз съм чел за такива неща, напълно. Но нямам наблюдения и изследвания за това нещо. Тя каза, че при Филонов била. Да. Тя не я познава. Да, да. Каза, аз не можах, нали, защото ти тя разбра, тя много съжаляваш за това нещо и как можах така тъпа да съм. Хората са подготвили, правили са го така, аз отидох и до вчера си хапам и с таком и изведнъж спирам, нали? Това се прави според мен при нея. Тя, защо го е направила? Ето аз проверих прав ли е бил прадядо ми. Мисля, той не е въпросът да е прав, той е нямал избор. Той нямал избор, той всъщност е имал избор. Виж, той е имал избор. Да. Имаме ни хора, които нямат избор. Това са. Аз за това, за мен са ето ти три разновидности. Има ни хора, които са в бедствие. Те нямат вода и нямат храна. Има случаи и на големи хора, и на деца, които са открити в развалини на земетресение след 10-я ден, 11-ти, 12-ти ден, които са оцеляли. Да. И се оправят. Те нямат избор, да. Те нямат избор. Тук я няма волята. Тук няма собственото. Аз реших, аз избрах. Да. Втория случай, както споменах с своя прадядо, който има избора. Той може да каже на човека, който носи вода, дай да пия. Но той казва, не искам. Мотивацията му е много голяма, губи си живота. Той има воля за живот, да. Да. Мотивацията му е изключително голяма. И вярата в този, който му го казва. В лекаря, да. А може би и във вътрешното си усещане. Да. А третото е при хора като мен. Да. Добре, искам да ти задам още много въпроси, но една кратка пауза ще направим преди. Добре. С психолога Станислав Тодоров си говорим за сухия пост. Тази моя позната
е искала да си излекува астма или нещо, нещо в... с носа беше, сега забравих какво, с дишането ѝ. И този Филонов е казал, че на 11-я ден, 11 дни трябва да направи, така тя е издържала 5, нали, защото не е имала подготовка. Но тя ми разказа за удивителни излекувания там. Да, говори ми неща, които аз няма как да повярвам, че се случват, нали. Ти когато го правиш този пост в контролирана среда ли си, или си го правиш сам? Аз го правя в ежедневната си среда, което всъщност... 11 дни? Да, не спомага много. Първите 2 или 3 дни се чувства, ето да, казвайки психолога, от психологическа гледна точка, първите ден-два се чувства голямо раздразнение. От околните, от това, че те се хранят, от това, че пият вода. Третия ден това нещо намалява драстично. Аз готвя, нося храна, купувам, мия си ръцете, докосвам вода. А те там не са давали, той Фулонов не даде да се това, докосвам. Което те правят, а така наречен абсолютен. После тялото търси вода. Те не си мият, не си мият зъбите, не, не се къпят. Те не докосват вода, да. Което, което всъщност има своята логика, защото това е буквално ти не докосваш никаква вода. Тялото през кожата поема вода. Но те се разхождат. Да, разхождат се, ходят. Въздуха има доста влага. Да. Въздуха става вкусен. Буквално. Да. Кислорода се усеща по-добре. А водата на седмия ден няма такъв вкус. Но на 11-я ден не е така вкусна. Даже бих казал, че е обратното. Защото организма сякаш отказва. Някаква част от тебе казва, ало, аз съм добре без вода. Мога и без това. Как реши ти да направиш такова нещо? Кое беше твоята мотивация, причина, мисъл? Защо? Защо трябва да го правиш? Въпросът защо? Да. Въпросът защо? Много съществен. Ама трябва да минем първо през какво? Добре. Какво е поста? Какво е? Поста е да пазиш, да охраняваш. Да. Да дадеш обет. Да обещаеш. Точно така, да. На кой обещаваме? На кой даваме обет? На себе си, на децата си, на родителите си, на близките си. Най-вече. На Господ. Ти давал ли си обет? Ти спазваш пост, аз знам. Да, това е поста, който съм спазвал и обет съм дал. Обет съм дал за въздържание. Ти спазваш много сериозен пост, доколкото знам от години. Прочетох го и в книгата ти. За въздържанието ли или за кое? Алкохолния пост. Да, това е, ами обет. Това е, да, ето. Това е изключителен обет пост. На Господ го давам. И те за това ми казват, но защо не спиш една глътка? Не мога да спиш една глътка. Да спазваш. Ти си, ето това е, ти пазиш. Ето ти е охраната. Какво пазиш? Думата си, обета си. Да. Точно така е. Точно така е. Това е пост. И когато разберем какво е, тогава можем да говорим защо е. И после как. И какво ако го направим. Защото ти ме питаш защо. Защо е въпрос, който търсим причините. А нещата често в този свят са взаимно свързани. Често поста е отказ да се откажем от нещо. Да се въздържим. Да. Да спрем. Едното е волята да направим, другото е волята да не направим. Мислил ли си за волята в тези две посоки? Мислил съм и понеже в теория за алтернативната загуба аз не съм написал всички неща, които съм открил, защото някои съм ги открил след това. Примерно, едно от нещата е, че ние можем да повишим оценката си в една от 10-те сфери, само в една от 10-те сфери, можем да си повишим оценката, като не правим нищо. Защото във всички останали, за да повишим оценката, трябва да предприемеш някакви действия. Да, знам за кое си написал. И то е там, където си дал пример с молитвата. Не. Че може да постигнеш неща. Не, аз... Това ли още? Коя сфера е за тебе, без да правиш нещо? Визирам за здравето. Не пушиш, не пиеш. Без да правиш. Без да правиш. Трябва да не правиш, а не да правиш нещо. Трябва да не пушиш, трябва да не пиеш, трябва да не злоупотребяваш с това. Тоест да не правиш. Което е много лесно да не правиш едно нещо. Така е нагледно. То всъщност това е отказа. А знаеш, че това е страха. Всъщност в сега, в света, в който живееме, една от причините за пандемията от тревожност и депресия е това, че ние не можем да се отказваме. Да, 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 да. Именно. Така е, съгласен съм. Бягството е нещо, което в смисъл да избягаме. Ние сме избягали в една или друга степен.
тук е интересно, защото пак към психологията, може би една препратка и с Ники си говорихме по пътя насам, с Ники Тончев. Да. И му споменах за това как е направено едно изследване. На изследваните лица са им представили виртуално от 2 до 200 долара и на какво ще заложат повече пари. Какво са готови. Което като им е представено мир или спокойствие. Да. Щастие. Бягство от страх. Бягство от съжаление. Има още нещо, което ще спомена. И още някакво такива неща. Оказва се, че повечето хора плащат по-малко за щастието, отколкото за това да избегнат съжалението. Значи те са готови да дадат много повече средства, за да избегнат съжалението, а не за да постигнат да имат щастието. Да ги съжаляват тях или те да съжаляват? Не изпитват съжаление. Да, тук става въпрос за изпитване. Да. Готови са да платят повече, за да не изпитват съжаление. Много странно това. Не е странно, ти си го описал в книгата си. Тя не случайно е теория на алтернативната загуба. Всъщност, страхът от загубата е по-голям от удоволствието от придобиването. Да, да. Така е, да. Това е. Това е всъщност. И обаче има едно нещо, което цака всички, бие всички. Като хората са готови да дадат най-много. Аз сега разсъждавам върху думите ти, защо това нещо... Давай, кажи, аз после ще се кажа. Кажи ми ти, аз няма да го забравя, това не се забравя. Добре. В българската традиция има подобно нещо. Защото нали сме българи преди това. И българи, ние сме и това. Да. Имаме ритуали за умилостивяване на злото. Да ни не постигне злото, а не за обратното, за да дойде доброто. Разбираш ли за какво става? Това нещо е, ето и което ти го казваш. Страхуваме се... Избавиме от лукавия. Да, от злото, а не да се... Да очакваме нещо добро. Това е... Нали, те се наричат суеверия, тия неща. Да не суеверия. Страхуваме се да не изгубим доброто си. Доброто в живота си. Това, да, което е да, добро. Да, да, да. Същевременно сме в културата на така наречените удобства. Не е имало по-комфортно и удобно време от времето, в което живееме ние. Категорично съм съгласен. Да. И не е имало повече депресирани хора от времето, в което живееме. Точно така. Абсолютно вярно. И тук не говорим за причини, а за взаимно свързаност. Оказва се, че това време е по едно и също време се случва това нещо. А има дълбоки причини. Те са на друго ниво. И това е, за което хората са готови да платят повече от възможността да загубят одобрение, възможността да загубят да съжаляват. Те бягат от съжалението. Бягаме. Ние също. Ние бягаме от това, че може да съжаляваме. Страх ни е, че можем да съжаляваме. Бягаме от страховете. Бягаме от страха. Да не се страхуваме. Да. Всъщност го забутваме някъде. Така е, така е, да. Отклоняваме се обаче от темата много. Не, напротив, темата. Така ли? Да, съм в темата. Добре, давай. Всъщност това, за което човек е най-готов да плати, се оказва е да изпита любов. Да изпитва любов. Любовта е, нали, още преди малко. Тук, за мен е това най-важно. А знаеш, този експеримент ще го направим с пари. Защото в миналото това, което е било стойностно, е нямало цена. А в момента, ако няма цена, няма стойност. Да, да, да. Това оказва Никола Гомес Давила, колумбийски философ, който е цитиран от мой добър приятел често. И покрай него и аз научавам... Увеличава ли се любовта в поста? Да. На кой ден? След третия. След третия. Почва да се увеличават грижите към другите. Друга сензитивност ли? Увеличава се сензитивността по отношение на това кой е гладен, кой е жаден. Това е любов. Да. Това категорично е любов. След седмия ден, след шестия или седмия ден, това усещане го има и когато човек е сам. Това се случва на отците, пустинниците, на учелниците, на хората, които са в пещерите. Когато те останат насаме, те изпитват безусловна любов. Защото се изчистват от светското. Това е, което ти каза за безусловното усещане. Но това е така наречената пасивна любов, защото няма приемник на нея. Но те я излучват. Те се срещат света или при тях ходят хора. И се чувстват щастливи.
те са в несъщастливи, те са в състояние на блаженство. Да. Така наречената ананда на санскрит. При няколко години откриха вещество, нарекоха го анандамит и се оказа, че имаме рецептори, които хващат така наречените опиумоноиди. Да. Да. И ние си ги произвеждаме сами, както ендогенната вода. Ние си произвеждаме сами вода. Ние сами си произвеждаме и тези вещества. 4 невротрансмитера, които се свързват пряко с щастието. Серотонин, окситоцин, който е за близостта, за близките отношения. Допамин. Ендорфин, който е много близък до морфина, т.е. почти същата формула, обаче е собствено производство и обезболява. И допамин, който е молекулата на повече, не искам. Но и на зависимостта, да не мога да се откача. Да. И допамин. Добре, но ти ти не правиш това челничество, ти продължаваш да си работиш. Аз не го правя. Аз съм в света си, с съпругата си, с децата си, срещам се с хора. Това, което се случва и много ми помогна, е, че моите близки не го подкрепиха много това нещо. Децата жена ти и децата? Децата ми го подкрепиха, жена ми не. И то е нормално. Тя вижда как отслабвам пред очите. Свалят се около 1,5 кг до 2 на денонощие, което не е малко. Това означава, че за 10 дена близо 20 кг. Да. Особено при активен живот. Но ти не го правиш заради това? Не, не го правя заради това. Напротив. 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 Не ми е целта изобщо, защото представи си от още 20 кг надолу това тегло, което съм в момента. Да. Но тук това не е значимото. Кое е значимото? Значимото е това, което изпитваш. Това, което разбираш. Това, не, защото което ти много хора там го правят, за да се излекуват от болести, които... Това мисля, че е значимо. За тези, които го правят с тази цел. Защото, примерно, тя има рак с разсейки и после нищо няма... Тя жена ми говореше за промяна на цвета на косата, но и коси изникват, зъби се сменят. В този период някакви... интересно, че се запознах с трима човека, които го правят. Да. Преди това не съм срещал никога хора. Да, ама като се настроиш на тази частота. И... трима човека се запознах. Така? Да. Те ходят ли някъде или... Не ходят. И този, който всъщност ми помогна да направя по-дълг, е човек, който ми каза, че е правил 10-дневен сухост. Да. Казва се Христо. Много светъл човек. Той ми сподели как косата му се е променила и други неща ми сподели, които са си лични и негови. Запознах с Милен, който пък ме запозна с Ники Тончев. Да. Ето ти на Ники Тончев пък ме запозна с теб. Да. Добре, промяна в духовното ти ниво има категорично. Промяна... Мислиш ли? Ти го казваш. Ти го казваш. Аз не го казвам. Според мен, да говорим сами за духовното си ниво, да говорим сами за духовното. Първо, как измерваме духовното ниво? Не, че изпитваш любов, това исках да кажа. Затова, че започваш да изпитваш като много. Като цяло, аз съм израснал в семейство, което и родителите ми са хора, които обичат. То си личи. Да. Така че, всъщност, нас ни учат да изпитваме любов още с раждането ни. А и чисто и генетично е така, според мен, по някакъв начин. Мислиш ли, че да. Е генетично? Мисля. Че е заложено генетично да изпитваме любов. Да. Има хора, които майката и бащата много обичат, много са такива добри хора и децата стават такива. Има някакви такива зли хора, които родителите зли и децата стават такива зли, ама не заради някой. Отвътре му идве. Проклето. Проклет род такъв. И аз мисля, че го има това нещо. Да, има. Развесели. Има го. Възможно е, да. Аз възможно го вярвам в това нещо. Има просто добри... защото нали, учените, те казват някакви неща, те изследват гени. Нали? Аз съм хореограф. Аз гледам, наблюдавам. Гена на любовта. Интересен ген. Да. Моя баща беше такъв. Моя баща обичаше чисто всички. Да. Ами, това на мен ми е лесно. Защото според мен е по-добре да обичаш всички, отколкото да мразиш. Да. Много, което и да било. Много добре. Ама това е много... Той беше толкова щедър, че беше опасно за семейството това. Минал някакъв циган с една кърца, той им подарил телевизора. Такъв беше. Е така. Мисля, че има ген за това нещо. Мисълта ми беше това, което исках да кажа. Че ти каза, че изпитваш любов, знаеш, нали така? Изпитваш част, причастност, съпричастност. Любовта
Можеш ли според теб или щастието, което се съставлява от любовта, защото според и изследването, защото говорим за наука, нали? Да. Макар и с кратка история, но дълго минало, която е психологията, и тя се опитва да вкара някакви неща в научния метод, колкото и да е посилно или непосилно, но вкарвайки тези неща, надежда, жизнерадост, любов, интерес и благодарност, като най-пряко свързани с щастието, ние можем ли да изпитаме щастие, ако нямаме причастие, ако не сме част от нещо? Постът те включва, защото ти почваш да усещаш водата, храната, земята повече, защото ти липсва. На принципа и на полярността. Представи си, виждаш вода, не я пиеш. Жаден си, но не я пиеш. Устояваш на това изкушение, ако може да се нарече изкушение. Това те променя. Устояваш. И тук според мен не е толкова самоконтрола, колкото стремежа да го постигнеш, да стигнеш до края, да го направиш. Понеже има хора сега, които ни гледат, които са болни. Има хора, които са в депресия сега в момента. Те разсъждават чисто практично. Той за един човек най-големият проблем е неговия проблем, нали, който има. Това исках да те попитам. Дали при теб имаше някаква физическа промяна, освен това, което говорихме духовно за любовта, дали има някаква физическа промяна и дали на тези хора подобно нещо би им помогнало за тяхните болести, за тяхните душевни терзания и така нататък и така нататък. Това, защото ти си го преживял, аз не мога да отговоря на това. Единственият вариант е да опитат. Можем ли да дадем една практика, която да кажем, тя води до всичко това? Защото тук имаме практика. Сухия пост е практика. Както алкохолния пост също е практика. Практикуваш да не пиеш алкохол. Ама аз мога да кажа, какво става, много ползи от това нещо. Аз мога да дам, аз мога да им ги посъветвам да го направят това нещо, да не пият алкохол. Аз мога да посъветвам хората да го направят, ако ще го правят и решат да го правят, ако ще е самостоятелно, задължително да е смисъл да е постепенно, да не е рязко. Един ден, два дни, три дни, пет дни, седем дни, 11 и 5, да. Напротив, да стигнат до 3, достатъчно до 3 е. Обаче, ако го правят регулярно, или дори да правят един ден на 2 седмици, би могло да им помогне. Защото 24 часа ти си го видял, не е кой знае какво. Не, нищо да. Дори представи си, че правиш 24 часа на 2 седмици. Не. През 2 седмици. Аз много добре се чувствам тогава. Това е достатъчно за здравето ни. Ако намалим някои вредни неща, още е по-полезно. Ако се свържим с хората около нас, дали ще имаме депресия? С Ники си говорихме, като пътувахме, и не знам как се сетих за следродилната депресия. Нещо ставаше въпрос за майки, за деца. Това, което ти кажа, всъщност твоята тема е любовта. Да, твоята тема е любовта. Моята тема е любовта точно. Аз сухия пост го свързвам с... аз го представям като практика, като метод. Метод, който ние ползваме и продължаваме, но не се привързваме към него. Към който и да е метод, ако се привържем, мисля, че не би било... Да. Той ще стане самоцел сам по себе си. А не бива. Не бива да е самоцел. И с Ник си говорихме за следродилната депресия. И всъщност това, което според мен причинява депресията, е отделянето на детето от майката. Допреди раждането те са едно цяло. Тази откъснатост води до депресията, според мен. Да. Света, в който сме, става, макар и много свързан чрез устройствата и чрез мрежата, същевременно хората не изпитват близост. Те изпитват близост през устройството. Да, точно така. Но там всичко, което тук говоряки за комфорт, там всички са усмихнати. Там се представя един фалшив свят. Аз не съм видял депресиран танцор. Ето. Няма такъв танцор. Или пък фен в някаква агитка да е депресиран. Не, няма как. За агитките не знам, не съм. Между другото си мислих да те питам, дали има депресиран танцор? Няма. Свързани ли са хората? Те изпитват, ето ти. Това е свързаността, интимността. Продължаваме и стигаме до любовта. Във всичките й форми. Това е усещането за свързаност. Ето ти го едно от тайнствата. Причастие. Може ли да има щастие без причастие? Да. Без да участваме, без да сме свързани. Да, участваш, да. Така че усещането, че си част от нещо, че принадлежиш, това е една от социалните потребности. Да принадлежиш. И това е един от големите страхове.
да не принадлежиш. Да. Изтече ни времето. Така ли? Да, Какво искаш да кажеш, което ни го казах? Не много неща. Добре, кажи нещо. Сега ще кажа накратко. Да. По отношение на... Много неща мога да ти кажа за теорията на алтернативната загуба. Кажи, давай. Да. След като изтече времето. Да. Добре. Ще удължим малко предаване, защото що ви е за моята книга. Ние говорихме психолог. Добре. Обаче съм учил и физика. Така. Инженерна физика при това. Преди доста годинки, но са ми останали някои неща. И я завърших. Да. 1905-та Айнщайн издава своята специална теория на относителността. Тя после е наречена специална. Да. Защото разглежда частни случаи. Да. 10 години по-късно. 10 години труд. Много въжета е събрал по пътя, като той е Еверест. Той издава общата теория. Представя. Той не издава. Да. Аз покрай Ники сега почнах да борава с издаване. Той представя теорията за общата теория на относителността. Там е така наречената алтернативност. Да. Но не алтернативност като твоята, а релативност, относителност. При тебе е алтернативност, а там е релативизъм. Така. И вижте, имаме една теория първо, която е специална. Тя ограничава, тя е в определени граници. Имаме после една обща, която включва специалната, но е по-широка. Там вече имаме гравитационното взаимодействие. Mm-hmm. Това, което искам да ти кажа по отношение на твоята теория, че тя е много вярна, но е само за успелите хора. Mm-hmm. Така е, да. Тя е за успеха на успелите хора. Точно така. Което е прави частна теория. Частна. Специална. Частна. Точно в тези параметри. След това, тези твои разсъждения, ти въвеждаш ето по подобие. Имаш константа. Скоростта на светлината е константа. Ти имаш една константа. 100. В скалата от 0 до 20. Да. В 10 области. Да. Като едната я представяш като много важна. Тя е най-важната. Така си мисля. Така излиза. Така излиза. Така излиза. Защото тя води духовната. До всички други. Да. Това е. Да. Това, което искам да ти кажа, че теорията ти малко е дискриминационна. Ами, това нещо е така. По отношение на хората, които са не успели. А те са повече. Ами, мисля ли си за това? Това е така, защото... това е и така, и не е така. Защо? Защото в тази книга аз разглеждам като успеха. Нали? Отварям скобички, дали има теории, дали има алтернативна загуба в другите области на живота, които не са и се вижда, че има. Алтернативна загуба е всяко едно нещо. Ако изпиш една чаша вода, имаш алтернативна загуба, трябва да се изпекаеш. Нали? Ти не можеш. И хиляди други неща. Нали? В случая, ако изпиш една чаша вода, докато правиш сух пост, нали? Голяма алтернативна загуба. Като дишаме имаме алтернативна загуба. Сега по отношение на неуспелите хора, може би трябва да отворя нова книга, нова страница и да почна да разглеждам... Това, което искам да кажа, е, че теорията е ограничаваща с това нещо. И реално, как ще помогне на човек, който има ниски оценки в повечето области? Представи си го. Как ще се почувства този човек? Четейки го това нещо, ще му помогнем ли? Аз не съм направил с цел да помогна поради простата причина, че самата теория за алтернативната загуба изключва даването на акъл. Да дадеш акъл на някой не е добра практика поради простата причина, че той има алтернативна загуба от това, което ще направи. Значи ти му казваш, примерно, премисти се да живееш в Родопите, за да дишаш чист въздух, нали, за да си оправиш белите дробове, най-общо казано, препоръката на лекаря. Обаче той моментално идва алтернативна загуба. Приятелите му остават в Пловдив, те ги няма. Вече не може да се види. Имал една любовница в Пазарджик и няма вече, нали? Така. Тоест, той моментално му идват други алтернативи. Аз мисля, че е добре да се помисли, разбира се, от твоя страна, за една по-обща теория, която да включва. Иначе от тези от 0 до... Така както си ги направил и степенувал, а и ти си проверил всички хора около тебе, предполагам, както и себе си, тя е валидна. Значи ние можем да спечелиме много и да увеличиме изключително много сбора си и да стане дори 120. На мен ми е трудно да падна под 120. Добре, това е. Добре ли? Трябва да изследвам. Ще ме изследваш. Трябва да изследвам, да. Като седнем на обяд. И ще видиш защо. Защото търпа огромна алтернативна загуба и съответно мога да си позволя голяма алтернативна печалба. От тази гледна точка аз потвърждавам теорията ти. Да. Но аз имам от какво да живея. Имам семейство,
Да, да, може да се избегне. Аз вече имам открития по алтернативната зала. Аз описвам и други случаи. Тук не става въпрос за инцидентни случаи. После не е дайте, виж, тук пък е как приемаме успех. Успех като постижение или успех като начин на живот. Дали поощряваме усилието или крайния резултат. Да, да, така е, да. Нали? Там има един абзац, който пишеш за молитвата, която ти носи блага. Точно така. Да. Но мислил ли си, че може да има всъщност, кое е най-голямото усилие? Може ли да има по-голямо усилие от молитвата? Сигурно ако може. Искрена. Не знам. Не съм стоял 11 дена без вода. И да пробваме. Да, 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 да. Ами, можем да направим една тема за теория за алтернативната загуба. Теория за алтернативната загуба е интересна тема. Това, което ти представиш, за мен е специална теория. Тя е ограничаваща и е частна. Потвърждаваме. Има още едно нещо, което искам да ти кажа. Да. Един от хората, който е с най-много статуи в света и паметници, е човека, който представя всъщност това, което аз разбрах от твоята книга за средния път. Да. Това е Буда. Да. И то знаеш ли какво е? Той казва на своите ученици, след като получава просветлението си. Да. Всъщност те не са ученици, това са неговите приятели, пет адепти. Да. И той им казва така. Не аскезата е пътя. Не отказа от водата. Не отказа е пътя. Да. Както и не е другата крайност. Прекаляването. Средния средата път. Е. Средата е. Да, да. Това е средния път. Най-голямата мъдрост е според мен това. Той се обръща средата към тях и им казва средата точно това нещо. Скъпи приятели, виждате, че разговорът с Станислав е много интересен. И аз ви обещавам, че ще го поканя отново да си поговорим не само за теория за алтернативната загуба, но и за много други житейски неща. Виждате, че е изключително интересен събеседник, но времето ни приключи. Надявам се по някакъв начин ние да сме провокирали интерес за това, което говорим. И едно нещо ви казваме. Внимавайте, ако тръгнете да правите сух пост, направете го по правилния начин с подготовката и най-добре е с човек, който може да ви бъде полезен, да ви помогне за това. Довиждане и до нови срещи!